Коста, приятели, вие сте с Доката и днеска сме вкъщи у нас. Да, ето го пъсато. Да, телевизора ми, така както и да е, сега няма да развеждам вкъщи. Днеска гледах и футболски осве и всички гледам там Неймар, Меси, с Роналдо, тия само Around the World. Аз викам, бе, чакай аз да го пробвам. Сега искам с вас, че да си отновам, той че така е по-добре. Искам с вас аз да се науча да правя Around the World. Затова сега да се признам, изобщо не мога да правя Around the World, ама айде да видим, пак може да стане. Изнявам се. В момента се изнявам, обаче не съм с много подходящи дрехи, като за вкъщи. И да, нека започваме. Ето оригиналната топка. Да. Сега да започваме сега. Не знам дали ще се види. Чакайте, това не се вижда. Как да го сложим, къде да го сложим? Ето ще го сложим сега. Само да дръпнем пердето. Обаче дали ще стане. Чакайте, знаете ли какво направя? Ще го направя в коридора. Сега ще видим малко по тук чих внимание. Така, нека да започваме. Сега как беше първоначално, ще го направя по-лесния Around the World. Така, не ми се получи. Сега втория. За малко. Сега ще правим пак първоначалния. Да, пак не ми се получи. Ми ще пробваш няколко пъти, защото пак не ми се получи. Да му се не види. Сега ще пробвам направо е така. И гледайте сега, по първия път. Ужас. Просто ужас. Аре сега! И да му се не вижде. Не става начин. Как се дига това? Значи ще правят нещо такова. Значи аз няколко пъти успях да го направя вчера. Това беше близко. Хайде, ще успя ли? Тъм се не успя. Това беше много добре. Знаете, че така няма се получи. Айде, хора, какво ще е за вас? Да се не види. Някой ще го направя това нещо. Не! Нищо. Всичко малко скилс. Така. Айде да се не види. Ще го пробвам по скилсарския начин. Като депайката. Майко! И аз направя по скилсарски. Значи не успя да го направя по хубавия начин. Направя го по скилсарския начин. Значи къде? Сега.